И здравейте, приятели, пак съм Аскоци и добре дошли отново в канала ми. Днес ще играме на Базол. Както виждате, съм го направил възможно най-ниско, не чак да е да върви така гладко. Преди малко беше с 26 FPS, ама като почнах да записвам, веднага друпнал на 8-10. Нека да го оправиме, моето не се разбира нищо. Не знам дали вие ще разбирате, ама ще разбирате със сигурност. Ай, по-добре, не е зле. Уи! Там. Чакай бе, забравих едно нещо бе. Аз съм много смотан бе. Трябва да говоря с Францис, аз затова съм почнал видеото от тука. Вау, аз съм с 20 FPS. Yay, Francis. On vient juste de finir le deuxième étage de mon garage. Ouais, tellement plus de place pour mes activités. Тук що посетихме втория етаж на гаража ми, вече има много повече място. Аха. Давай напред. Стресът ми е много висок. Няма значение. Отивам до града, за да зареда малко газелин, т.е. гориво, защото нямам тази туба и затова отивам. Оп, оп. Първа и потегляме. Аз знам един лайфхак за тази игра. Ако имате слаби компютри като мене, направете го на така. И така, че имате много повече FPS. Ами малко по-такова. И затова просто така. Нищо, все пак. Много бързо карам, затова ще се преместя на този мод. Не бе, къде е четвърта бе? Трета, втора, първа. Казах първа. Хайде, ето по града. Аз съм без камера, тъй като в момента не записвам от областта студио, а записвам от вградената записвачка на Windows 10. И затова в момента нямам камера. Защото областта студио ще ми го направи на 3 FPS. Аре де, отиваме към бензинна станцията. Тук няма път, що завих, нямам се представа. Какво се случва? Ако чуете телевизора, извинете. Аз къде отидох? Аз отидох некъде, нямам се да представя къде. Обаче, всъщност, когато почна да записвам от която и да е програма, FPS-а се дропва много бързо. И това е проблема, иначе нормално се играе на по-високи графики. На този лаптоп и се върви 20-30 FPS.
Докато сега съм го направил още по-ниско и като записвам съм едва на 13 FPS, брат. Което не е добре. Ей, искам назад, бе. Трябва да отида при бензиностанцията. Много е 12 часа и трябва да побързам, затова включвам веднага на втора. Юпи! Олеле! Олеле! О! Беше на другата сграда, не на тая. Да, на тук е. Сега тук завиждам. Опа! Ето е бензиностанцията, what a frame drop. Бензиностанция, аз съм за теб. Веднага пускам на N. Веднага пускам такова. Това го пускам навънка. Окей, не сте видяли нищо. Пак не сте видяли нищо, това го правя с таб. Но ако сте пуснали нещо и натискате таб, носите конзолата си, която е в къщата. Но после ще отидем в къщата. Отиваме с... Не, първо трябва да отворя капачката, може би. Айде де. Съсе. Трябва да имам $81. А! 82. Аз съм родопа и също като теб се будя с първите слънчеви лъчи. Като гледам и се яде малко клено сироп, дай си купиме. Така. Добър ден, приятели. Нормат. Salut! Здрасти. Non, Не, non, остави ме non, да мина non. Fais-moi patience avec la trappe. с пистата или пистата, де да знам. Това... Това е със сега ти името. Какъв е това, бе? Джаюс. Hey, hein, faites-tu assez beau il y a quelques peu Времето днес е aujourd'hui? много добро. Yes, sir. Ah, merci d'être venu. Bonne journée. Спри да говориш. Времето е днес много добро. Благодаря, че дойде. Приятно ми е. Окей, поне го почетох на време. Ледове. Ама нямам пари. Аз докато дойдох само за един кленов сироп. Oh, belle bébelle, ça. Изядох един. Ареде. Аз затвори се. И сега вече отиваме в къщата. Да, така е, мамо. Том, така, включваме мода. Направо. Чая го на
харесва много. Така. Нищо не сте видели. Ау! Къде съм? Аз съм пред магазина. Значи са пак назад. И продължавам право напред, за да излезна от града. Петдесет км в час. Юпи! Втора е достатъчно с 40 км в час. Или 30, не знам. А? Прекрасно блъскане. Аз така не съм се блъскал никога в тази игра. Какво се случва днес, като се напълцата? Тъкмо, ако искате да си изтегляте Монбазол или Монбазал, както я наричате, ще знаете пътищата там. Аз съм ги научил едва на нищо. Сега сме само напред. Хайде. Аз в момента карам с клавиатура. Още не съм с главни педали. Но когато си купа мой си компютър, защото това е компютъра на цялото. Когато си купа мой си компютър и вече и главни педали, които не са тук, ще мога да карам излани и графиката ще е на макс, ще ми върви гладко, просто нямам търпение да стане този момент. Нищо, само. Тук живо поздраво, веднага ето, веднага и сам. Маля се би ме кръка много. То газелин го славам тук. О, yes. После, виж, няма пирони. Има пирони, няма пирони, има пирони. Така, се опитам да спя малко. О, не, трябва да си пусна тока са да правя нещо. Затова отиваме тук. Вече имаме ток. Юпи. Да, имаме ток, я. Имаме ток. Това. Оп. Натискам тап. О, yeah! Bullet Hell. Бати играта, каквато тази игра е. Как беше, бе? Тап, нали? Сега го слам зарядното. Не, правя се видеото. И сега ще изключваме тока. Защото си го пазя.
Са просто правиме това. И сега нямаме ток. Сега просто влизаме в къщата. И отиваме да спим. Ако мога. Ще спя най-сетне. Играта е запазена. И това беше видеото, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала с камбанката. Оставете по един огромен лайк. И чао, чао!